Бога е намерено Бога, познато Бога. И аз те питам тази вечер, готов ли си да срещаш смъртта? Никой един от вас не е готов. Поради това, защото имаш много ангажименти към себе си, много ангажименти към утрешния ден, защото живее за утрешния ден, за бъдещето си, за намеренията си. Но когато човек наистина е намерен от Бога, той няма живот за себе си вече. Всичко се основава на Божията воля, Божите намерения. Затова колкото и да слушаш, никога няма да бъдеш там, където трябва да бъдеш, ако Бог не те заведе. И моите брати искат да ви кажат, че всичко това, което говорим и споделяме, то не е съвършено нашето разбиране. Ние по човешки няма как да разберем тези неща. Ние по човешки няма как да ви дадем нещо. Няма, защото всичко е приготвено заради Христос. И ние сме слуги на Божията воля, синове на Бог, но слуги на Божията воля, тук да се изпълни волята и намерението на Бога. Ако ти погледнеш на Бога само като свой естествена сила, той винаги ще бъде енергия, която ще ти изземи, ще ти прави това или там нещо за хранене, е спиритуализъм, натурален спиритуализъм, който е идва от домината поради основание на твоя ум. Но ако ти наистина ще смириш пред Бога, твой Бог за себе да те научи и да започне да помисли волята си, намерението си и положи духът си вътре в тебе и ти имаш много сърце, нов дух и станеш нов човек, който е Христос, тогава ще видиш славата на Отец и тогава ще видиш как се ходи в Божията доброта, не така по-човешки, но с дух и истина и с живот. От това, защото ти не можеш да измислиш християнство. Бог не се нуждае от твоето благовестие, защото твоето благовестие идва от Сатана, твоето благовестие идва от търмината, твоето разбиране за Бога идва от плътта ти. От това, защото плътта ти е паднал още при падането и няма как да видиш на Бога по човешки стандарти, човешки разбирания. Сващате ли го това? Колкото и да го сващате, вие сте роби на това, защото аз самия съм бил роб на това. Няма човек, който може да каже, аз съм недоволен от това, което ще говори братко, защото това са духовни постановления, които никой не може да избягва от тези неща. Когато Словото стана път поради Божията воля, когато Исус дойде да завярва, да дойде поради волята на Отца си, той не дойде да бъде християнин, дойде да направи път за синовете да се върнат при Отца и синовете да бъдат според Божията воля, стоящи пред трона на благодата. Това не е според твоето намерение. Ти дори не знаеш какво говориш в момента. Ако Божия дух не ти го даде, ако Божия дух не ти го открие. Разбирате ли, хора? Затова ходете в страстите си, ходете в пътищата си, ходете, но това е широкия път, това е пътя на там, където всеки отива по пъти, където е дявола, там, където дявола му е мястото в ада. Разбирате ли? И всяка път ще отиде там. Поради това, защото Бог е благословил всеки, който е син на Бога, да има нов човек и този нов човек се нарича Христос. И ако ти не достигнеш до тази благодат, никъде не се намерил. Разбирате ли, приятели мои? Затова не може истината да се говори просто така на ниво наблюдаване. Нека ти кажи какво ти е мнението за Бога. Ти кажи какво ти е мнението за Бога. Ти кажи какво разбираш за Бога. Кажи твоето мнение. Ти кажи. Няма. Никой трябва. Никой. Всеки тъмнотви да слушат Божия глас, да слушат Божията воля и намерение, да слушат всякото, който води управлява и завинаги ще бъде Господар и авторитет над всичко. Ще кажете ли амин? Излезете от този свят, ако ви е дадено по благодат. Умрете за себе си, ако ви е дадено по благодат. Не живете за себе си. Отричайте се от себе си, ако е дадено по благодат. Ние на сила ли караме да станете синове на Бога? Ние говорим за избраните, тези, които имат сърцето да бъдат покорени пред Бога. На сила ли го правиме? Вижте, че търсиме някаква седяка, когато вие да напълните сградите ли? Тези, които ви търсят заради себе си, те са гордеят с вашата път. Те са гордеят с това, което правите плътта им. Това, което ги храните, това, което ходите в техните бъдещите намерения и планове. Но ако ти наистина си избран за Бога, Бог ще те вземе при себе си и ще те води по единствения път, който е много тесен, много болезнен, но се нарича Христос. Ще кажете ли ми? Вие се гласявате Божия воля, която не е човешки фактор. Тя не е човешки патент. Никой не е седно да измисли Божията воля. Никой не е писал тия неща. Те идват от авторитета на Отца. И когато Исус беше на земята, той винаги издигаше авторитета на Отца. Той не говореше за себе си. Както ти днес говориш за себе си. Но поради това, защото ако ти имаш много заместители в твоя живот, те са оправдание на теб самия, защото ти ходиш собствените си пътища. Но пътя, който наистина всеки човек принадлежи, това е пътя Христос. Защото Той е единственият достатъчен, Той отговаря на Божия стандарт. Самият Христос е Божия стандарт. И ти не можеш да си поставиш такъв стандарт, ако наистина всеки дух не те обучи, възпитава, струши, ако всеки дух не те прекара през кръста, ако всеки дух не те роди за нов живот, ако всеки дух не го направи поради цялото това служение, което Исус го е направил. Исус умрял не заради това да се гордееш, че е умрял заради греха, а да минеш наистина през това, тази негова смърт, за да бъдеш свободен от греха. Сега би трябва да ти кажеш, не дей, защото ти още не си минал там. Защото с умът си се съгласяваш, но за да оставиш това реално действие да се случи в живота ти,
който трябва да те грабне и да те поведе още от нечестието, още от предрешението, да те вземе от света. Там където, защото ти си избрания, той не мине избраните, да намира тия, които са още преди създаването на света. Видяхме Христос да бъдат там. Той не се основава на твоята религиозност, на твоето вярване. Павел, апостолите, учениците, деня на апостолите на 50-та, 3000-5000 души повярват ден, защото са готови да стават християни. Дали знаете? Защо? Не защото Павел, нашия брат Петър е говорил някакви специални думи, но поради силата и авторитета на благовестието на Божията воля. Тия хора бяха намерени, защото са негови. Така и ти, но ти влизаш в църква поради собствения фактор, защото ти търсиш своите неща. Ти искаш Бог нека се изтруди естествено, спиритуално да ти служи. Не я на душата, я на мисли, я на каквото ще да е. Просто материализма, просто света. Всичко това те обвързва с това, като ти желаеш. Твоето управление не е Божието, твоето управление си ти, твоето човешка воля, твоите намерения, това, което искаш ти за себе си, за кратковременния ти престой на тази земя. Но това ще свърши за избраните. Избраните повече няма да се удържат в собствените пътища. Те не са дошли на земята да живеят в частичност и в падение, те са дошли да преминат пред всичко това, което Исус е преминал. Да, пъти не свършва само с разбиране, че Исус е Господ. Или с благодарение, че Исус е Господ, а да преминеш от Неговия живот, защото никой не може да влезе пред трона на благодата, ако не минеш пред благодата и не минеш през тялото, което е Христос. Тогава да продължаваме ли да говорим така? Ще продължаваме. Ще продължаваме, докато наистина Бог желае така да бъде. Никой няма право да дава мнение какво е Бог, какъв е Бог, ако не е научен от Бога и наистина не е изпратен от Бога да се говори на волята му и намерението му. Друго благовестие, друго Евангелие, което е покрито от земята, което идва от земята, взето учение, от ремонта на познаването на доброто и злото. Неща, които на човек, на душата му харесва. Душевни християни, хора, които се водят от плътта си, от намеренията си, радва се на радостта си, радва се на преживяването си. Това сме ние, а не бива така да бъде, защото Христос е платил цената. Всеки един от вас да бъде свободен от греха, ако сте избрани. Всеки един от вас да бъде свободен от цялото това, цялата тази тежест, която наистина обладава човек и всеки да живее в Божията воля, според така, ако избра за тази воля. Трудно учение, нали? Но това е Христовото учение. Защото когато Христос дойде на земята, той постави стандарт. Това е бащата, това е синът. И ти няма как с натурално човешко естествено християнство да кажеш, аз предлагам така да бъде християнството. Аз предлагам през тази доктрина да мине. Аз предлагам през тази информация да мине. Аз предлагам. Нищо няма да предлага, защото единствен авторитет, господство, управление и власт принадлежи на самия Бог. Когато Бог обучава, когато Бог води, когато Бог управлява, когато Бог изказва, когато Бог казва и открива, той знае на кого да го прави. Защото цялото благовестие е откровение, цялото благовестие е царство и воля на Бога. И ти можеш да знаете, че имаш отношение с Бога, защото ти изградил някакво място тайно, в което ти да си мислиш, че имаш отношение с Бога, но всъщност всичко, което Бог има за нас, то е Неговата воля, Неговото благовестие, а Неговата воля е Неговото взаимоотношение с нас. Никой не може да отиде при Отца, ако не е извикан от Отца. Никой не може да отиде при Исус, ако не е научен от Бога. Така ли е? Поне Библията го казва. Може ли да направиш нещо от себе си по-човешки? Ти знаеш, че не го познаваш, но защо? Защото приоритетът, ценностната система е определена с твоя личен живот. Ти служиш сам на себе си. И затова хора, ние силно вярваме и знаем от кого се нуждаем ние. Ние се нуждаем от тази суверенна воля, от служението на Духа на Бога, който наистина да ни води в тази благодат, за която е платена цена. Има благодат да умреш, има благодат да възкръснеш за нови Бога. Благодат да ходиш в Духа, благодат да бъдеш син на Бога. И това изменение, което всяка една част от това е платена с Исус. Всеки може да говори за Исус, но да живееш в Христос, но наистина да си едно с Него, Той да е в тебе и ти да си с Него. Ти да си храм на Бога. Това не е човешко нещо. Не може човек да си нарисува такъв живот. Нали го разбирате? Колко вас можете да направите на храм на Бога? След колко години ще станете евентуално? Никога няма да бъде. Както и аз никога няма да бъда по-човешки. Но по благодат според изработеното това, което Христос да направи, според волята на Отца си, ние можем да бъдем това, което Отец позволи да бъдем в Христа. И както казах преди малко, аз знам, че хората изграждат взаимоотношения на ниво. Бог ми каза, Бог ми разкри, ето си това, аз видях сън,
Оня пастор ми говори много хубави неща и разбрах нещо, но това са мъдрости земни. Това са неща, които те влизат в периметъра на твоя личен живот. Но тя погледни, цялото благовестие се основава на волята на Отец. Никой не може да има взаимоотношение с Бога без Христа. Никой не може да има Отец, баща. Никой не може да каже на Отец, баща, татко без духа на Христос вътре в тебе. Това значи, че ако ти нямаш Христос, просто не нямаш и Бог. Ти си непознат човек, който не познава Бога, но същевременно търсиш олтар, защото си свикнал, толкова си привързан към олтара, към начина на живота, тип поклонение, който не познава Бога. И вие знаете за какво говоря, нали? Знаете, защото всяко средство, което използвате днес в живота ви е точно това. Заместител на познаването на Бога, заместител на духа на Бога, заместител на суверенната воля на Бога, да те воли да управлява, да живееш, да съществуваш, да дишаш, само заради това нещо. Някой казва, ей, колко страшни неща говори този човек. Оставете на мене. Аз не говоря заради себе си, говоря заради духа на Бога, защото той изисква. Когато е положен стандарт на Христос, никой няма право да декламира, да импровизира там някакви неща, по човешки да си учения или по-стелени структури. Бог е изявил това, което